Поста хора, аз съм Кики, а това е следващия епизод на Опиене, третия епизод. Този епизод, както казах в миналия, ще правим фермите тук и вероятно грачето от сам на планината, защото това тук трябва да се завърши, като се замисля. Какво? Значи, Iron is low. Значи ти твърде много изразходваш Iron. Това тук вече се пълни, както виждате. Това си е пак пълничко, но няма значение. Ти защо не работиш? Няма материали. Нищо не мога да направя. Не, тебе няма да дигаме. Всъщност ние тук може да ги свалиме, то нали после... Пак ще си има такова. Там ти пичо трябва да отца. Логове само трябва да. Това е единственото, което ни попречи да направим това. И все още ни попречва да го направим. Сега това се опитам да направя. Значи това в този район. Значи в този район ще се засаждат дървета и като пораснат големи, големи, здрави дървета, ще се отсичат и така. Защото времето се прямо загуба. Сега ще имаме проблеми с фермерите, но нищо. Тук това на 30% пълно. Аз все пак срещу това мисля да направя още една такова барн, storage барн. Защото просто ще изглежда яко една срещу друга. И между тех две ферми. Изглежда брутално според мене. Тая къщика тук доста добре се получи. Ако има место, ще направи една тука. Да, ще има. Но няма за сега, защото нали, имаме си там къщики. И така, това тук какво е? Така, стол. Това е 99%, харесва ми. Това тук вече като? Yeah. Са 4 билдера. Всички да идват тук. И 4 имат. Logs. Firewood. О, не! Това не ми хареса. Firewood е малко. С него се топлят зимата. Хич не е хубаво. Ма хич. Ай, малко и остава. Е, съм готово. Форестър ли трябва да работи тук? Какъв трябва да работи? Форестър, вероятно. Хоп, да. Са. Имам да изгледа тук до него да направя една къщичка, обаче... Те умират вече. Супер! Ами бързо. То трябва да има работа. Той работи ли? Ме интересува. То 500 е напълно добре. Logs, logs. Естествено. Те въобще като
всякий сват. Бля, дурище, не накарам чак тук да дойдат. Зимат. Опсен. Добре, вече сме пролет, това ми харесва. Тиня, как ще умирате от студ, бе? Същото не е най-толкова добре, наистина. Все пак. А, вече никой ли не живее тук? Вау, колко хора живеете тук, бе? 1, 2, 5 човек. Мали. Тука. Платята се увеличава, наистина. 6 студента. А, 99%. Така, и тук искам едно колори да има, ама не знам дали ще стане този епизод. Искам само да видя колко е скъпичко, така се каже. Значи в момента не мога да си го позволя. Firewood и люкс. Работя по въпроса за Бога. Ето вижте ли, тия малки са насадени от това. Трябва просто ти тоя... Ай, резва ги отдолу и до тук. Пъмпкин, 1000 пъмпкин нямаме. Само на рибата, до сега съм си умрел. Значи фермата са истината, така да разбирам. Лейбарите да идват тука да секат дърва. Взима това и да носят на там. Е така искаме това, така да целото пълно. Празно, да, чистичко. Не повече от 150. Колкото и да искаш, не може. Добре, фермите работят прекрасно. Все пак мисля, че е време да си направим кметство. Тунхал. Тя е доста скъпичка. А вече идва зимата, така че не мисля да я правя точно сега. Лакс и слава. Не растат ли тия дървета, бе? Сечете ли с дървета? Сечете! Вау, колко желязо има тук. Ти работиш ли? Работиш. Сега за зимата Firewood ми трябва. Късна есен е вече. Почти пълно. Добре, че направих пазара. Аз преди не знаех точно за какво е, но все пак. Времето ли спря? Защо спря времето? Някой е умрял, тук бях 4. Но добре.
добре, че не е от клад или от студ. Добре, че не е. Значи храната, всичкото е. И гледайте, 3700. Мали. Тука са го забрали от всякъде. Поред липсата на билдери. Чай само да видя тука. С фермите как става работата. Кога 10 ще стане ли? О, с едно блокче, сериозно. Това означава, ще мога да поставим къщи. Добре. О, не! Добре, защо го направих? Remove structure. Добре, махнах. А, те са по 4 широки. Ще махнем, ще трябва да махнем, няма как. Може да има един бездомен, което ме съмнява, защото има предостатъчно къщи, примерно тук може да живее при тия стари фермери. А, айрон, що по айрон? Нали си имаме цяла мина? Що така? Тая къщика тук е построена, мост тук е построен, отвънка мога чуят едни звуци, нещастници. Ай, махите по-бързо нещата тук, изнасяте се по-живо. 1%, ти сериозно? Матка, браво. А, да, обичайното. Добре, ама не знам, билдерите ли трябва маха така къщо? Вероятно. А, поне ни върна част от нещата. Та сега. Ферма.
Ето виждате ли тия дървета, които растат? Това ми харесва. Това работи. А, тук може да засееме... Такова. И... Тук пиер. А, помежду другото вече мисля, че... Не, всъщност... Да, мога да идваме с храна, като се замислиме. Цели 4000. Трейдинг пост. Това ще моли да съм. Ей, ще да брутално можехме от сам. Но не можем, така че. Няма да се чуя точно къде. Да първо да направим. А. Firewood, iron. Абе, iron не разбирам защо е малко, смисъл. Е цяла мина. Точно до моста. Супер. Така. Това ще молим го ставиме от сам. Тоест не е така. Ей така. Ще можем. Колко напред? Толкова. Супер. Това обаче направо ще ни скъсва душицата 81. Тук една каштурка няма да изгледа има. О, или е тая. О, е тая ще е брутално да има тук. Ще правиме. Но вероятно следващия епизод. Така, логовете. Да, топ стоуна е много ясно, че е готов. О, пълно е пак ли това с храната? Всъщност билдерите ще ги свалиме, ще има 3 лейбъра и всъщност 4. Ще разкараме ей това всичкото. Всъщност ей това тук няма да може да стигна до него, така че... Така. Храна, смисъл имаме предостатъчно. Така, пай ще ни даде айрон, който ни е пак нужен за това. Тук. В 15 пъти ми кажи, че това е пълно. Баракта е пълна, маркета не е. Празен, ама те. Така, логове имаме ли въобще? Не, тук въобще не действа. Тук това си работи перфектно, според мен. Това и то. Обаче тия дървета не знам кога ще пораснат. Все пак. Хм.
Хайде, докупете се това желязо, трябва ми за това тук. Всъщност зърното е по-важно, както и да е. Аз можех и това дърво цялото тук. Е това цялата групичка тук дървета да я махна, ама... Можех и е това тук да разчистя за мината, т.е. за корито. Тези 5 лейбъра ще разкараме това желязо. Добре, 17 от 82, това е хубаво. Зарязваме тук и идваме ей тук. Всъщност ей тук за корито да разчистим. Добре, какво да направя, че е пълно? Имате маркет, там си оставите партакейшн. Опа, скачих микрофона. Има такова. Проблема, че какво се казва, що е? Бре, вече е зима, при беше. Какво беше зимата, бе? Добре ли, какво беше? Познам, а не мога сетим. Early. Дева, не мога сетим, бе. Искам да стане лейт късна. А, ранна зима беше, ранна. Ма, половината, право. Значи сега с 100 трейдинг пост ще може да работим много добре. Смисъл, ще идва една лодка, тя ще ни предлага неща и ние ако искаме да взема от нея тези неща, примерно... различна храна, която да засадиме тук, в смисъл зърна или примерно за дърветата или животни даже, които животни не знам точно къде ще ги сложиме. А помежду другото е тая къща, вече измисли къде ще сложиме, точно и тук ще изглежда брутално. Вижте колко е як, просто е много як, кефим е доста. Ай, доста скъпичка. А, това е готово. Тара-тара-тара. И сега вече, след като направя това, ще пестия материали. Защото ще ми трябва доста, поне дървото. Каквото наистина, доста ще ми трябва. Yes, готово е. Сега ще трябва да назначим един... Опа. Един трейдър. Трейдър е тука. И сега. Инвентори. Трейд. Тука още то не е дошъл. Ордър, да. Значи инвенторито... Локс. Не, Firewood, не. Значи искам да видя на потато как работиме. Тоест на... Какво беше това? Картофи ли бяха? Да. Потато. Потато! Къде има потато? То нямаме потейто. Но тикви ще работиме.
С тикви ще трейдваме. А то всъщност тикви, с тикви не може. А не може. Значи тук ще сложим 500. И с те 500 ще мога трейдваме. Iron ли? 97%. Еми хора, това ще от този епизод, по-рече гледахте, коментирайте, оценяйте. Цъкнете лайк, бутона няма да ви охапе и кажете на какъв мод пак да снимам на Minecraft, защото се затруднявам доста. Кажете някой интересен, ако въобще искате да гледате Minecraft, ако не, няма нищо против да снимам на такива игри. Някакви по-разнообразни. Така. Това беше и ае. Чао!